За да не се допусне разпространение на заразното заболяване в Шуменска област, регионалната здравна инспекция е разпоредила да бъдат взети всички противоепидемични мерки. С предписание на всички общопрактикуващи лекари беше разпоредено да издират всички пациенти тяхни от 13 месечна възраст до 18 годишна възраст с нередовни имунизации и реимунизации против морбили. И им бе разпоредено незабавно да бъдат издирани и незабавно да бъдат имунизирани. Това нещо започна в последната десетдневка на месец март и сега продължава. Ежедневно се обхващат такива деца, които по една или по друга причина не са обхванати с ваксината. И ще продължи още известно време, всъщност до тогава, докато максимално намалим броя на тези, които не са имунизирани. Интересно е да се каже, че около 60-65% от неимунизираните това са лица, които са в чужбина. Според доктор Марков, опасността идва от неимунизирани хора, които при завръщането си в България биха могли да пренесат заразата. Той припомни, че преди 9 години в Шуменска област се е появила епидемия от морбили, която българин, живеещ в Германия, е пренесъл. В село Изгрев, нашата област, оттам тръгна и се разболяха 25 000 души тогава в България, и от които 26 починаха. Доктор Марков каза още, че има родители, които отказват да вакцинират децата си, но с тях регионалната здравна инспекция работи допълнително, защото това е единствения начин за предпазване от морбили.